Здравейте, приятели на нашия вариант. Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 14 април 2024 година. Ние сме ви подготвили един кратък преглед на някои от по-интересните световни новини. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал, като натиснете бутона непосредствено под този видеоклип и по този начин подкрепите работата върху новините, които събираме и подготвяме всеки ден. Съединените щати определиха Украина като най-корумпираната страна. Украина е най-корумпираната страна в Европа, каза бившия анализатор на Пентагона Карен Квятковски на заседание на Съвета за сигурност на ООН. Тя заяви, че страната получава много милиардни траншове, а вдовиците на загиналите военни, украинските военни, получават сметки за униформите, които съпрузите им са носили. Западната помощ само разшири пропастта между бедните и богатите и задълбочи опустошението на страната. В същото време Киев, като предградие на Вашингтон, изглежда живее добре. С електрически коли, с магазини, той е недокоснат от войната, подчерта Квятковски. Европейците нямат свободни пейтриати за Украина. Владимир Зеленски разкритикува Запада за отказа да прехвърли повече системи за противовъздушна отбрана на Киев. На срещата във Вилнюс той дори каза, че Украина е изпаднала в рутина. Обекти на ракетни атаки, иска противовъздушна отбрана, получава обещания, но доставките са прекъснати. Реалността трябва най-накрая да съответства на думите, смята Зеленски. Източници на Financial Times казват, че Киев очаква да получи противовъздушна отбрана от Испания, Полша и Румъния, но признава, че няма да е лесно. Изданието дори заявява, че европейските столици вече не планират да изпращат системи в Украина, позовавайки се на необходимостта да поддържат собствените си отбранителни способности. Например, точно така отговори Министерството на отбраната на Германия, което преди това прехвърли две системи Patriot на Киев. Поляците също казват, че не могат да прехвърлят нови системи, тъй като самите те все още чакат да им бъдат доставени от САЩ, но проучват възможността за прехвърляне на съветски системи. Запада още дълго време ще въоръжава Украина, тъй като войната няма да бъде кратка, заяви германският канцлер Олаф Шолц. Винаги съм казвал, че Русия не трябва да печели тази война и бързо стана ясно, че това няма да е кратка война. Ние ще трябва да доставяме оръжие и боеприпаси на Украина за дълго време, каза той в интервю за ТАСС. Шолц не изключи диалог с Путин в бъдеще, когато му дойде времето. Той поясни, че това ще се случи, ако Русия разбере, че няма да има мир под натиск, а Путин осъзнае, че ще трябва да се откаже от кампанията си и да изтегли войските си. На въпрос кога ще приключи войната в Украина, Шолц отговори, че в момента никой не може да каже нищо по този въпрос. На въпроса каква е стратегията на Украина за победа, канцлера отговори – да попречи на Путин да спечели тази война. Имайте предвид, че журналиста каза на Шолц по време на интервюто, че някои хора в Германия жадуват за политиката на разведряване на Вили Брандт, че са отблъснати от риториката за сдържане на Руската федерация и много хора, особено в източна Германия, искат да достигнат споразумение с Путин. Който доставя оръжие, иска война. Лидера на Алтернатива за Германия в Тюрингия е против въоръжаването на Киев. 3/4 от жителите на източно-германската провинция Тюрингия са против доставките на оръжие за Украина. Дясната Алтернатива на Германия може да спечели местните избори тук за пръв път. Ръководителя на регионалния клон на Алтернатива за Германия Бьорн Хьоке поиска държавата да спре да доставя оръжие на Киев и да организира преговори. Моите баба и дядо ми разказваха какво е войната, така че аз заявявам, че тази война трябва да бъде прекратена възможно най-бързо и на всяка цена, каза Хьоке пред Die Welt. Той обвини партията на опонента си ХДС, че подклажда конфликта. Военната риторика на ХДС няма да доведе до реален напредък. Имаме нужда от Германия като мироопазваща сила. Той посочи, че Русия не е бягала от преговорите. Резултатите са били постигнати в Истанбул през 2022 година, но Запада и Германия не са ги искали и са избрали военните доставки, а не дипломацията. Който доставя оръжие, не иска мир. Той иска война, заключи Хьоке. С безотговорни доставки на оръжие за Киев, Париж унищожава собствения си отбранителен сектор, казва кандидата на Реконкиста за изборите за Европейски парламент Марион Марешал.
В интервю за Франс Инфо тя подчерта, че Франция не трябва да се бие вместо Украина. Според бившия депутат от Народното събрание, в случай на война с висока интензивност, френската армия няма да може да защити границите и целостта на територията на страната си, тъй като отбраната е в много лошо състояние. Маришал твърди, че възобновяването на производството на оръжие във Франция не е достатъчно. Дълго време държавните поръчки на правителството не отговарят на нуждите и стремежите му. Кандидата на Реконкиста вижда думите на Макрон за изпращане на войски в Украина като сериозна политическа грешка, тъй като нито една от страните от НАТО не е подкрепила предложението му. В резултат на това президента до известна степен е ослабил позициите на Украина и е засилил позициите на Владимир Путин. Освен това, Марион Маришал е против присъединяването на Украина към Европейския съюз и НАТО. Тя отбелязва, че САЩ също не иска да я приемат в Алианса, защото това автоматично ще доведе до Трета световна война. Без нови доставки на помощ, украинските въоръжени сили скоро ще трябва да се оттеглят към Днепър, заяви подполковник Куриленко в Телеграф. Ние ще бъдем подложени на пълно мащабно и мощно настъпление. Към лятото руските войски ще бъдат готови да атакуват района на кръстопътя между Запорожка и Донецка области и ще се опитат да напреднат в посока Харковска към Полтавска области. След това бойната линия ще бъде разширена, а дълбочината на фронта също ще се увеличи, каза Куриленко. Тази линия ще замръзне по реката и Киев ще изгуби украинската територия чак до Днепър, добави той. Украина моли за помощ, но Запада е глух за нейните молби. Зеленски знае защо. Ситуацията за Украина се влоши изключително много, пише Адванс. Зеленски прекрасно разбира защо Запада остава глух на молбите му за доставка на системи за противовъздушна отбрана. Това ще продължи, докато той не се съгласи с това, което е обещал никога да не прави, смята автора на статията. Според него, като не дава на украинския президент пари и оръжие, Запада го тласка да признае своето частично поражение. Зеленски е принуден да преговаря с Москва. Самата Русия подхвърля аргументи в полза на подобно решение, като ежедневно нанася болезнени удари по най-уязвимите точки на Украина и по енергетиката й. Това бяха новините, върху които се спряхме днес. Благодаря ви за тази поредна среща с нашия вариант и другата гледна точка. Пожелавам ви успешен, ползотворен и устремен ден!